Здравейте! Днес ще ви представим новият Casio G-Shock Mudmaster GWG-B1000. Това е най-новият член на легендарното семейство G-Shock часовници. Ще започнем с анбоксинг на кутията, като ще покажем какво има вътре и след това ще видите часовника отблизко. Междувременно, докато гледате тази част от видеото, можете да се абонирате за нашия канал. Ако желаете да закупите часовника, посетете нашият сайт от линка под видеото. Благодарим ви! Този модел обединява военна издръжливост и функционалност с изчистен и модерен дизайн. Часовниците от линията Mudmaster са разработени за професионалисти, работещи в най-тежките и сурови условия. B1000 има метален корпус, подсилен с въглеродни влакна от полимерен материал и карбон, които не само изглеждат страхотно, но също предлагат здравина и изключителна издръжливост, устойчивост на удари, прах, вода и други тежки условия. Има също и водоустойчивост до 20 бара, което означава, че е перфектен за къпане, плуване и дори гмуркане. Сапфираното стъкло, което покрива циферблата, не само допринася за елегантния външен вид на часовника, но също така и предпазва от нежелани дръскотини и повреди. Този часовник е създаден за приключение на открито и е издръжлив и подходящ за всякакви условия, като издържа ниски температури и независимо къде ви заведе живота, B1000 ще бъде вашият надежден спътник. Относно батерията, когато е напълно заредена, издържа до 6 месеца при нормална употреба без излагане на слънчева светлина, а при включена функция за пестене на енергия до 24 месеца. Като тези характеристики, да акцентирам, са на тъмно без солар. Като моделът има соларно зареждане, т.е. зарежда се от слънчева светлина и съответно, благодарение на соларната технология, ако го носите на слънце, батерията ще е постоянно заредена. B1000 разполага с нов и подобрен Triple сензор трета версия. Този троен сензор включва компас, барометър и термометър, които не само ви позволяват да следите метеорологичните условия и температурата, но също така ви помагат да се ориентирате в природата. Моделът има също радиосверяване, показва изгрев и залез, има памет за височини, като показва максималната и минималната височина със съответните дата и час. Показва също всички изкачени метри, изчислява крайния резултат между началната и крайната точка. Размерите на модела са 58,7 мм,
към 52,1 мм, към 16,2 мм и тегло само 114 грама. Този часовник по този начин е компактен и удобен за носене, не тежи на ръката и е подходящ за всякакви ситуации. Бутонът горе вдясно е компас. При еднократно натискане показва посоката. След това се връща в изходна позиция. А пък бутона долу вдясно показва надморската височина в момента. Лампичката се намира по средата. При натискане светва една малка LED светлина отдясно, която осветява целият екран. Бутонът долу вляво сменява различните режими, като тук можете да настройвате аларми, таймер, надморска височина и други. Горе вляво пък може да сменявате какво да виждате на дигиталния дисплей. И това е последната част от нашето видео, в което можете да видите как часовника стои на ръката. В заключение, Casio G-Shock Mudmaster GWG B1000 не е просто часовник, той е вашият спътник във всички приключения и предизвикателства. Той предоставя точност, издръжливост и функционалност, с които да се справите всяка ситуация. Независимо дали сте планинар, пътешественик или просто обичате качествените продукти, този часовник ще бъде вашият надежден спътник.